първия ден на новата учебна година, сред вълненията на първолаци и средношколци, на родители и учители, стартира и поредната инициатива на Областния информационен център Русе. Активистите на центъра започнаха допитване сред гражданите, посветено на първите 7 години от членството на България в Европейския съюз. На пръв поглед, въпросът стигнаха ли до вас европейските пари, лесно предизвиква отрицателен отговор. Когато се замислят хората обаче, виждат, че в действителност средствата от еврофондовете отиват и за техните деца, например. Сградата на Русенското училище Любен Каравелов е една от 7-те училищни сгради, обновени с пари по оперативна програма «Регионално развитие». Първо, днес е празник и емоциите са малко повече, затова искам да честитя на всички ученици, на тяхните семейства първия учебен ден, да им пожелая на добър час и нека българското училище си остане храм на българщината и на духовността. Погледнете училището, то грее, то е ярко, то е много цветно, такива каквито са нашите деца. Както виждате, училището беше санирано, беше направена топлоизолация на покрива на една тераса. Подменено беше изцяло осветлението в училището и имаше корекции и по парната инсталация. Подменени бяха радиатори с оглед да се получи по-голям ефект. Трудно е да кажа с колко градуса се е повишила температурата, но тя значително се повиши и това го усещат нашите деца. През зимата доста често отваряхме прозорците. Тоест, видимо, температурата в училището се повиши. Но то е и по-светло, защото подменихме цялото осветление. И вече се справихме с мухала, защото тъй като имахме прозорци от ПВЦ, те бяха достатъчно добър изолатор. Всички стаи, на третия етаж особено, имаше мухъл, който се стичаше надолу и това е страхотен проблем. Ние всяко лято правихме основен ремонт, стържихме мазилката, обработвахме я с химически препарати, което не е съвсем безопасно и предавахме един нормален вид. И за няколко месеца отново се получаваше този неприятен ефект. Тази година ликвидирахме една основна заплаха за здравето на нашите деца. Стотици русенци се включиха в анкетата «Достигнаха ли до вас европейските средства?». По данни на организаторите, близо 2/3 от анкетираните са отговорили категорично, че знаят поне за един европейски проект в региона на Русе. Всеки втори от запитаните обаче казва, че не е усетил реално европейските пари, но осъзнава, че средствата отиват за ремонт на сгради, паркове и площади. Допитването продължава пред сградата на Русенската опера. Тази сграда днес изглежда така, защото са използвани европейски средства за санирането и подобряването на редица проблеми, които е трябвало да бъдат отстранени. Освен операта, само от оперативна програма «Регионално развитие» в Русе са получили европейски средства площадът, сградата на филхармонията, историческият музей също така. Възможност за всички русенци беше реализацията на проекта «Аз градът», също финансиран от оперативна програма «Регионално развитие». Програма «Регионално развитие» се оказва най-разпознаваема сред гражданите, участвали в допитването в Русе. Обикновено задават въпроса лично до мен дали достигнаха парите или говорим за общото усещане дали са достигнали парите. И когато разговаряме с тях, например, попитаме, знаете ли, че операта е санирана с европейски средства или за някой друг обект, те дори започват сами да се сещат, че ето и площада също е в този вид заради европейските средства. Така изпълняваме нашата цел да акцентираме на хората информацията за европейския средства, които през този програмен период успяхме да използваме, за да подобрим живота си. Екипът на Областния информационен център Русе раздава рекламни и информационни материали за различни проекти, реализирани в областта. Инициативата е част от национална кампания на областните информационни центрове в България. Аз работя като консултант за различни фирми и даже в момента работим по 2 европейски проекта, т.е.
фирмите са получили пари за развитие на персонала и аз участвам в проекта, работя с тях. Затова така, лично аз не съм кандидатства лично по проект, обаче работя с фирми, които са го направили. Много е подходящо. Първо, начина по който се прави. Второ, че е хубави усмихнати дами, които са толкова компетентни. И трето, мястото, което са избрали, точно пред операта, преди да влязат хората на малко културна глътка, живот, е съвсем добре да си помислите за това дали сме част от Европа наистина.